Задара. И здравейте, аз съм Келтош, днеска ще снимаме четвъртия епизод на поредицата GTA 4 в Сан Фиеро. Тук мой гост е един стрима спря, Да, аз съм Келтош, тук до мен е един байката, той е много красив. О, да. И днес ще играем именно CS 1.6. Ето го, ние сме терористите. Имаме мачети, брат. Така. Здравей всички потребители на Майнкрафт. Чай, скутер. Не искам да го взема този скутер. О, ес. Бате, ти бягаш колкото колите, бе. Да, това е фани. Fuck you. Моля назад на кантаря. За сега минали епизод ни се обади е този дебелия пужек Диас. И сега ще учиваме да изпълняваме в неговото голямо имение мисии. Много яко, вижте му мафията. Цъкаш на... Оу, шит! Ей, само еба. Това са балът пред 86. Да, останах на 7 HP. Виж го, брат. Come on, baby, go, yeah. Арр. Айде нов телевизор. Tommy Versetti. Какво пилон, брат, на бюрото ли е случи по-мата? Стриптизира на него. А, не. Това е лампа. А, да. Е, Justice for All отзади на вратата, брат. О, ес. Не знам колко мисли да изпълня този епизод. Пам пак аз съм я играл само, ама никой не съм знал мисли. Не знам историята на играта. Аз за първи път гледам всички катсини на тази игра. Окей, това беше. Сега изпълняваме мисии при този лудак, просто да вземем пари, защото дължим пари. Ама съм на 7 HP, ко да правя, бе? Оу, шит! Упс. Направи пак интрото ти. И здравейте, Келтош Арми, аз съм Келтош и ви не сте сте про платформата VTube. И днес ще играем... Vlogbox. Днес ще играем Майнкрафт. Вижте какъв град построи. Да, и... И... И това е. Малко пелнахме. Пелнахме 4-5. Сега е момента да ги сложи. Да. И така, оставам всичко на моя гост, който се казва Колю. Колю, да, Колю. Просто Колю. Ето човека съм на телефона. Та, потребители, в момента това е специалният гост на моят клип. Представи се. Аз съм Оня. Оня. Добре. Сега взимам репортерката от БНТ, отиваме да бъдем. В БНТ. Аз да не се качих на мотор. Аз имам аутизъм. Добре. Как ще бъхтеш сега? Направя се от колата след си я бива. Не моля да стрелям, бе. Аз нямам и оръжие, какво стрелям. Виж, бавно, но славно. А така, така, взимам, сега ще взема и това. Да беше я свалил да я убиш и да я гръмнеш в колата. Пърли я при камарите, брат. Плодив. Това е Плодив, да, построи града Плодив. В Майнкрафт. Е там горе и тук е реката. И ако я блъснеш в реката, брат, ти е по течението в Хурция. Как там? Добре, всичко е под контрол. Сега ако зави, брат. О, шит, сега зави. Аз забравя да кажа, че това е четвърти епизод. Да, това е четвърти епизод. Миналия епизод се запознахме с онзи Диас, дебеля, ама... Нещо, нещата при него не станаха добре. Нищо, в... След там ми се учеме пак при него.
Аре, шо не се заби чел, но просто е. Качи хик, само го бутни по бронята и... и да стане брат, аз съм с джипи, пак тя има по-здрава и е колата, сигурно. Добре, сега просто генгбенг. О, не, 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 прекамането. Тунча. Тунча. Искър. Оле, доста демич взех. Който от Стара Загора, Стара Загора, гинг. Ое. Кой има по радиото малко да се вдъхновя с някакъв рок? Оф, не. Somebody help me. Не. Арък, кучко. Рейдж. Добре, бе. Пак колата е по-бърза, гледай. А, не, аз не настигам. Сега гледай, какво правя. А по муцунта е тя босния, една така. Ай сега забив някакъв пръв. Да бягам. She's gonna blow, get out of here. Виж сега, ще има бум. Ей, цели 2000 ми даваха. Айде, отивам до мола. Боскаш БНТ. О, е. Ай, трябва да се направя на цивилен сега в мола. Тупс, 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 тупс. Слагам скинът на Adidas. О, ес. Adidas. Тук 86-та имало ли Adidas? Ами, да. Надявам се. Той е Елвис Пресли, не е ли жив? Ако е 86, не е. Не, той умрял 70 и някой, да я знам. Не е бил жив тогава. Тогава е бил зомби. Тя Металика издава мастера. Иди там, помогни. Да, а, да, той има... В тази игра има някаква група просто, която, която правят някаква музика. Сгреши. Обърка колите, бе. Не, не съм. Добре, сега просто взимам тази бърза кола. Добре, няма да взема тази бърза кола. Ще взема тази бърза кола. Ти, брат, върви колко колата, какво ти е кола? Защото ще уморя, бе. Бърза колата е Toyota, че. Тая кола не я подценявайте никога. Погледни колко е някаква яка. В смисъл, изглежда бавно, пък е супер бързата. Тя е на Джо Кенеди, там дето мре. Ма у нас нямаше покрив. Е, сега ще го свалим. Правя, бе. Добре, някакъв стънт сега як ще направя. Сега правиш гриф, които на долу кръцам тук по черния път, дед никой не може ги прави. Тук Макуин дед скача катастрофата там първата. За малко да падна в река Марица. Ще дойде в Турция. Вървиш по конец. Животът ти е на лента. Опасен. Ой, шет. Так, кой е? Това е Мичо строителя. Мичо строителя. Виж как те гони. А, още един Мичо строителя. Човек, насякъде има Мичо строителя, тук е ми генга. Това, в тази игра виждаш ли го това на мапа, дете някакво чук, че има магазин за инструменти, брат. За сатър, мачети, отверка и чук. Може да биеш отверка, брат. Малите пирони. Добре, този път ще се правя на по-цивилен. Томи Версити. То как не се изморя, аз ще пана, аз малко бягам като него. Ньо, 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 но този път няма, здравейте, пичуи, няма ги бия. Няма ги бия. О, шит, скипнах кацина. Нищо. Нищо. Той те лечи, скипва. Абе, ще го пусна все пак. На бърз каданс. Кадър. Направи топ 10 клипа в тези вайки. Не, тъп клипше. Барка да мол. И по някакво качество удирава ти някакъв човек и бъде да 200 лея или какво? Какво? Та чух. Качваш по луди рампи и някакво хората те... Е, това е стънт в игра, бе, брат. На живо не става тъй, баш. Ако направиш някакъв фул трик, кой ще даде пари? Така, този път искам да направя глючок от хората. Понеже ще опитам.
Добре. Не му повярвам, че я фелнах тази мисия. О, вижте, first person, хора. First person. Глед кога. Оу, шит! Лозър. Бах те рейтър. Сега този път просто ще сидя зад газа му. Няма го изпреварвам. Та фък, бах ти дъската. Добре, добре. Добре, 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 добре. Йес! Стана ме! Сега просто му взимам колата. Взимам колата. Взимам колата. Чай, не трябва ли ги убиш, бе? Какво правиш, бе? Чакай, глича правя, бе! Какво глич, бе? Аз правя глич в момента, ама не става. Аре, брат! Какво трябва да глича? Брат, аре! Просто ги уби, бе! Не, бе, няма, не трябва да ги убивам. А какво трябва да ги правиш? The fuck? Ти ли е таро, брат, какво прави? Чакай, чакай! Моля те! Борба, брат, някой кой ще ти наседава се. Добре, качвам се върху колата и просто клякам. То какво прави, бе? Не, бе! Не, бе, не, бе, не, бе, брат! Брат, брат, къде си бяга, върни се, бе! Как си? Как си, брат? Кай не трябва ли да го убиеш, какво трябва да правиш с него? Пей! Брат! Нямам думи, брат! Ти ретар, защо ти да правиш дивчове просто? Не, защото там и са минава по тъп начин просто. Просто ще опитам пак, нищо не губя. Толпа ще активирам катсина. Опит 2, даже 4 или 5. Опит 4, брат. Няма повярвам. Don't talk to me. Нищо не съм казал, брат. Come on, baby, come on. Yeah. Yeah. Чао. Добре. Ден съм мютнал пак. Не, бе, пак съм. Просто. За първ път ми е да правя клип някакъв. Не да, и това е възможно най-фейлващия клип от цялата история на канал. Виж каква дупка има в една сграда отляво. Оу, шит. Май ще ми трябва оръжие за тази мисия. Епа, продрайвър. Не съм си чупил кола. Дева, тък му го казах. Не съм си чупил колата и. Аз не виждам я научих, брат, това ще го съм много сигурно. Та, мисия ли, какво? Да. Аре сега ти на Сан Андреас също си фебал супер, но. Си лузър, брат. Сега този път глича ще се опитам да го направя. Този път без фейл. Бягай, бе, бягай! Това на мисията аз не разбрах, трябва ли се гониш ли какво? Не, и тук заставаш. Точно тук, да. И какво? Взимам колата. Заставаме и тук. Не, бе, не стреляй, бе, за фък! Не, не пак! Не пак! Брат, ти си луд, какво правиш? А, готов, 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 готов! Виж, аз карам колата. Обаче не трябва да карам нито бързо, нито бавно. Е, така трябва да карам. И трябва да стигна до една локация. Буквално в оригиналната мисия той кара и тоя маняка зад него ме стреля.
Обаче, виж сега, аз карам колата. Не, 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 не. Сега ще направя един шорткът. Принцип, заобикаляме на майната си, за да стигнем върху моста. Виж, виж, аз вече съм на моста. И с тази мисия отключваме другия град почти май. Не другия град, ми е това в средата, между единия и другия град. Тоск. Отключваме черпан, да. Обаче, брат... Това ли? А, мисията е изпълнена, ОМГ. От петия опит. Сега знам, че са криш някъде, тук е едно оръжие, ще се го взема. И тук е някакъв мега металски аван, брат. Не. Не знам, брат, не мога прочета. Ама е много бързо. Сега че имаме пак да изпълним мисията при Тос, дебеля. Дъл означава дъл, нали? Кое? Е, това на мапа дъл означава. Да, това дъл означава дебел. Зави наляво, за да завиеш надясно. Зави наляво, за да завиеш надясно. Това не работи така. Ей, сега втората мисия беше много епична. Да. Йоу, дрифт. Брат, няма повярваш. Ей, тука. Ей, тази сграда, виждаш ли? Ей, тези светлини. Кастани, 11 часа. Това буквално се оформя във формата на... кур. Тези светлини. Истарег, брат. Да, това е истарег. Аз съм бюджетния Лагадов. С 38 съба. Ти е Лагадов от Алиекспрес. Лагадов от Перник. Да. Така... сега този път... да. Е, взе го тоя за бой, бе. Без да активирам... ония кътсин, дето просто колата ми излета. На забавен каданс. Това е верно много прилича на Пловдив, този град. На кое? На Пловдив. На Косово. Да, наистина мяза на Пловдив. Макар че Пловдив не е на три морета, брат. Глей. Пол сега тази мисия много я мразя. Дяволите. Фантом Лорд. Ко кряка, бе, брат? То само крещете е рандом. И си чупи нещата. Роберто. Роберто. Защо пърли купата писта, бе, брат? Купата писта? Знаеш колко се е трудил Томи? Знаеш колко макои светкавицата се е трудил? Не, Томи се е трудил да бяга след колите, брат. Дел купата писта и он има се подиграна пръда. Нека е. О, Ланс, брат. От GTA San Andreas, те си кажеш, че от черния лип. Имаш и дискотека там в Трипте. Не се сеща. Как се кажеш? It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother. And he'll kill you too. I can take Diaz. No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me. Чай, ние бяхме ли с Бела Риза, кога сте обляха това? Еми брат, така работят... не знам, така работи играта от 2002. Виждаш му черната ръка и белия костюм. Той е някакъв супер черния брат, пък... пък носи бели дрехи. Виж, къс ли виж един старик? Гледай сега. Някакъв печага просто са му уби. Къд бях малък, винаги си мислих, че тези кораби са някакви вражески, пък те са някакви рандом. И то хеликоптер. Четвърта столна война. Вражески. То е цпилин, брат. Цпилин от GTA 5. Винаги го стрелях снайпер и си мислях, че мога да падне. Ама виждаш ли го и това оръжие, дет в момента цъкам с него? Това нещо е картечница. Има два вида картечница в тази игра. О, ще сега трябва да ги стрелям всичките маняци.
Кефи маняци. Кефи маняци. Добре. Как се спамват всякакви някакви ботове? Не, че не са. Аз едно съм на гондолата, брат, налява надясно и... И на мен, и на менета е, брат. Много е неприятна тази мисия. На 60 FPS е тъй малко по-гадно. Имам 6000 пари. Ама тази мисия май давах доста пари. Е, колко съм много. Ще взрива това, ще взрива това, ще взрива това. Добре. Би казана там, долу, долу. Там... Ма дама, там няма никой, за кого го бия? Ей тука. Казания. Наслепно. Бум, бум! Това не е ли сега случайно с Казан? Града е прилича на Пловдив. Слипноти свирят Пловдив. Ооо! Това са три случайности, три са страници на иллюминатския триъгълник. О, да. Вип, Казан. За фък, колко си е спред? Това ще тук да снимки на нели спият, пият Казаните, брат. Yes, последен кръг ли е това? Много ми дойдох, че хеликоптера ми ще спре, хели, хелт. Да, от 5 лева, 5 минути, брат. 5 лева. 5 лева, 5 минути, брат. You're my tip, asshole, you're going down. Аз съм такъв. Voice actor, BG, BG субтитри. Да. Виж, сега това остава за нас. Сега имаме май 100 или 200 куршума, това и остават за нас. Обаче няма ги харча. Да, 100. Ще изхарча просто е това тъпото. Обаче преди всичко, сега искам да стана човекът Олио. Човека Олио, ран. Ей, сега ги бах. Ела ТВ. Добре, имам 30 куршума. Бах ти спайдърмена, брат, пускам пайжни. Ньооо. Някой друг. Служи червена точка. И това е тръгвам. Взимам куфърчето и бягам. Мери Джейн. Тя сега бъдната му да го чета на сега. Той маняк, брат, за 2 минути го нямаше и отпраше с хеликоптер и сега се върна да ма вземе, брат. Не можа ма изчака. Искаш ли още една мисля да изпълним? Да, е при този пене. Аре, последна за днес, защото тази мина твърде бързо. Имаш някакъв ангел. Оле, да! При ангел, този бе, всеки ден ще го виждаме. Ангел е нещо много. Ангел е нещо. О, някой звъни. Ох, шит. Пак ли то е? Имаме три мисли на мапа. При Анди, при Дебеля или при... Или при Соник. Стефан, брат. Или при Стефан, ако като заговорихме за Соник. Сега вече поне има причина защо съм толкова бърз. Да. Иди при Асен, брат. Мислете на Асен. Не, най-ко, най-ко ще е на Соник. Защото някои кораби е там малко. Дай върви, Iron Maiden. Добре, Ари, отиваме при Соник. Трябва ти ли с Соник, ти си браво. Между другото, мисля, че... Не, ще изложа, ако ти кажа, че мисията на Асен. Ще отключим другия град. Въпреки това иди при Ангел. Последно, аз съм вече до Асен, до Стефан. Обърках са, брат. Де при Исмаил, Стефан, Тони. Шит! Нищо, аз пак съм до Стефан, няма нищо. Няма проблем, болницата е отзад. Стефан, що не дойде да те взимам, брат, лодката? Бах ти неблагодарен. И откъде е тази лодка ще дойде, брат, по пътищата? Но не може да плуваш, брат, тази да, тази тук. Не са го измислили още. Брат, тази игра е направена за една година, е. Доста добре. Въпреки, че е малък мапа, не е толкова. GTA 3 2001, GTA Vice City 2003.
2002-та ти е. Добре. 2004-та за Андреас. Yes... Не, сър, yes, сър. Yes, was pleased and look to meet you again. It was a good... Of course, те, брат, много бързо говорят. Yes. Асене, значи трябва да поговорим. Не, тихо, Асене. Сега ще ти кажа, аз какво трябва да поговорим. Значи, утре отидем в град да крадем нелегални барла. И желязо. Само да не тъбите някой, защото ще утре търси на видео. Вече ма панаха три пъти, Асене. Тъй, че внимавай, какво ти кажеш. И ако видиш някой зайче, намери, че... Утре жената има рожден ден, много зайчета обича да сготвим, но ще поканя тебе на кой. Окей. Отидете в гората и режете възможно най-много дървета. Добре. Аз се смея, брат. Че баш ли са? Отидете в гората и намерете зайка, с който ви моля Асен. Тя ние бяхме при Стефана, брат. О, брат. Всъщност тази мисия трябва да крадем танк. Да крадем желязо. Ще бях. Танк. Знаех за жената все тая. И танк ще ви харесаш. 8 март утре. Утре е след 5 секунди, брат. Буквално виж. Една секунда. Тя през нощта трябва да крадеш. А не, след 8 секунди. Е, че той в 8 часа там вечерта ще трябва да я даде зайка и тарлата. Дело. Юродопско дело, брат. Добре. О, сега просто трябва да... Да не прецаквам нещата. И кога ще качеш това видео? Днес като не е. Не знам, брат. Нямам идея. Аз едно не... Аз третия епизод още не съм качил. Бати по остатък, тук е някакво... Просто го крада като пич, брат! Казарма. Шит! Така е заключен, намерете заек и го уби. Казват ни да мърдам! Добре, мърдам, мърдам! А, те го преместиха! Уби ги! Де не ма пригази, бе! Civilian, move away, come by house! Добре, махам се, махам се. Махам се. Махам се. Добре. Има нека има за бърка пак, бе. Брат, гони ма един. Я да нямам би тоя, брат. Кажи му, извинявай, шефе. I'm sorry. Съжалявам, брат. Шефа му викна да взема тук една роза за жена му 8 март утре. Извинявай, човек. Не във видях. Разбирам. Ама сега точно ма следа, той да не видя има аутизъм. Погледни го, брат. Да не бъгнах и тази мисия. Сигурно е гейта харесва. Аааа. Момчета, може ли танка за заем? Харесва ме. Оправих се с Стефан после, само да го взема. Ще ви говорим утре. О, не, тръгват, брат. О, това е парад ли, да не е? Да, това е парад. Да е 3 март. Имам план, имам план как ще го взема този танк. Щом так, щом няма да стане така. Как тичат просто на танка отстрани. Имам план, просто... А шо няма коли по пътищата, бе, брат? Бас е тъпата мисия. Ей, там, доколкото имам спомен, има магазин. Има един истър ек. Да, бе, всички са по къщата. А, има майка, днеска е 3 марта и той... Нали за 8 марта искаше там рози. Слушай, слушай, слушай. Тук има магазин 24/7. Не знам дали тъй се търча за някакви понички, брат. И маняците спират кофи, де, то не е понички, това е... Ама някакъв ресторант. И сега единия маняк, съм почти сигурен, че слези просто от танка. И танк ще е свободен да си го открадна. Какво продавате тук? А, турба с пари. Пари, бе. Виж ги, виж ги, виж, виж, виж. Аз съм просто цивилен. Go get some donuts. България на всичко. А така, супер. Аре, попати. It's time to death. Крадем танк. Стефане, какво правя за тебе, брат? Брат ме. Брат ме. Брат, какъв е тоя заек специален, дето за жена ти, бе. Ооо.
Ще 4 звезди, аз как ще бягам от тях, бе? Къде са те? Аз съм сигурен, че то ми е по-бърз от танка. Убеден съм в това. Май да. Брат, за танк нито гараж, кие та от танк, лоу, от гараж. Да, никой не ме видя, че аз влязох тук. Погледни тези две патрулки. Не ме видяха, че аз влязох тук. Не, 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 не. Глупости. Как ще видят, то това е ниво. Днеска е 3 марта, днеска. Днеска всички ще затварят очите за победата на България. Да. Мисля, това да е епизода, само да видя колко дълъг стана. Стана 28 минути. Добре, кажи аутро. Благодаря, че гледахте този епизод на Майнкрафт. Виждате... Да, вече сме в другия град, между другото. Забеляза ли го? Идувай там, аз като върша да ще идем. Благодаря, че бяхте с нас за приключенията с Степан, Делия, Асен. И най-вече... Той не е Томи, той се казва... Тихомир. Тихомир. Тишо. Тишо му вика. Благодаря, че забърках с нашите приключения и убихме една от БНД и ето го виждате новият ни град, новия квартал в Пловдив. Скоро отиваме в Черпан. Чао и... всички потребители! Ай. О, брат.